Николай Терзийски представи в Дупница третия си роман «Звезди под клепачите». В него автора повежда читателя на разходка във времето, разказвайки му три любовни истории, случващи се в различни времеви периоди, като обхваща години от миналия век и стига до днешни дни. Тези истории обаче са тясно свързани една с друга, разказа автора. Първата започва през 40-та година. В теснолинейката, която вече я няма, до тогава е водила от Кочериново до Рилския манастир. Там един мъж на средна възраст, преуспял предприемач от Горна Джумая, среща, вижда зелените очи на едно момиче, което е много по-младо от него. И този мъж, той е тръгнал просто така, без някаква цел, за да отиде до Рилския манастир, се връща към детството си, защото той е посветил живота си на предприемачеството. Той е преуспял, има фабрика, има хотел, но тази среща и тия зелени очи го връщат към детството му и към юношеството му, към неговото учене в Солонската гимназия, когато той е рисувал картини. Много години не е рисувал картини, но заради този поглед и това чувство, което изпитва, решава, че трябва да не рисува една картина. Защото той си казва, това дали, което изпитва, дали е любов, дали е някакво такова завладяващо чувство, но той не може да го реализира в неговия свят, в неговата реалност. И затова решава да нарисува себе си и момичето на едно платно. Втората история, втората любовна история в «Звезди под клепачите» всъщност разказва за момичето от картината и мъжа от картината. Тази любовна история обаче е в друга реалност. Тя се случва през 80-те години, по време на така наречения зрял социализъм, съвсем различни порядки обществени. Там също мъжът е по-възрастен, момичето е по-младо, пак мъжът не може да реализира тая любов и той пък се връща към детството си, когато е писал песни. Пише песен и третата история в книгата е всъщност песента, в която обаче една много по-възрастна жена, омъжена, среща младо момче. Тази история се развива през 20-та година. И жената пък измисля роман, който е първата история за 40-та година. Тоест, трите истории се захапват, трите истории се измислят взаимно и не се знае коя е истинска, има ли истинска, дали и трите не са истински. Това трябва да реши читателя. За тези, които все още не са чули за Николай Терзийски. Той е родом от Смолян, но преди да замине за столицата, живее и учи в Дупница 10 години, които оставят следа в живота му. Началото на новата книга идва преди около 2 години, след смъртта на близки за автора хора. Именно техни истории са разказани в романа. В него умело са пресъздадени вечните теми, тази за любовта, за смъртта и за времето, които автора умело преплита. Първо тази книга започна от един тежък момент за мен. Момента, в който загубих баща си, това се случи през 2020 година, един ден след рождения ми ден. И празнината, тая тежка празнина, която аз усетих в този момент, нямах друг начин, по който да запълня, освен да седна и да пиша. Имах идеи за книги, аз вече имах два издадени романа, имах идеи какъв трябва да бъде третия. Бях започнал няколко файла. В момента имам една папка начала в моя компютър, където има такива идеи нахвърляни, файлове, герои вече измислени. Но в този момент аз си казах, че трябва да започна да разказвам една история, свързана с моя баща и моя дядо, който пък си беше отишъл 40 дни преди баща ми. Седнах на компютъра и започнах да разказвам. И какво се случи? Както всеки път, когато започвам да пиша, това, което виждам на екрана, почва да ме изненадва. Защото вместо история за смъртта, да, книгата започва с три смърти. Съобщения за смъртта на трима души. Но всъщност историята ставаше друга. Ставаше история за любов. Разказвача разказваше по някакъв ироничен начин. Шегуваше се с всичко, което се случва с героите. Гледаше ги отгоре така малко. Като че преразказваше историята. Той е разказвач, всъщност не съм аз. Той е някакъв човек, който се роди в моето съзнание, който трябваше да пресъздаде тая история. И какво се получи? Аз тръгнах от смъртта, а се получи книга за любовта и книга за усещането за времето.
От трите романа «Отлъчване», «Хроники на невидимото», «Звезди под клепачите» е моята най-зряла книга, споделя още Николай Терзийски. Не е написана трудно, въпреки че е започната в труден и много личен момент. Самия факт, че в най-тежкия момент в живота ми посегнах към лаптопа, в момента в който го изживявах това тежко нещо, взех лаптопа и започнах да пиша. Това е, по-скоро беше за мен лечение. Аз се лекувах по този начин. Ако мога да те попитам така, най-краткото послание, което оставяш на читателите с звезди под клепачите? Краткото послание дойде, аз го имах в себе си. Аз го носех в себе си, но не можех да го изразя в думи. Пишех книгата и се случи така, че се срещнах с Иван Станков. Иван Станков е един страхотен български писател. Той се сети за едно част от едно стихотворение на Борис Христов, което се казва «Пост от глухарче». И е написано през 1977 година. И ми го цитира, но аз ще го прочета. «Гърми отвън, животът ти се плиска и въпреки, че подир миг една процесия ще мине, аз стискам шапката в ръка и мисля, че няма смърт, не може и да има». В момента, в който ми го цитира, и аз си казах, да, това е посланието на книгата. Няма смърт. И точно с тези думи завършва «Звезди под клепачите». На представенето в Дупница, което стана в местна книжарница, дойдоха близки приятели и почитатели на автора. Той от своя страна преди и след представянето раздава автографи, писа послания върху книгите на своите почитатели и размени думи с тях.